Господин Петричев, поредна победа за Лудогорец, която ви доближава все повече до титлата. Смятате ли, че отбора вече докосва седмата поредна шампионска титла? Чак да я докосваме, има още доста мачове. Като цяло, мисля, че нещата вървят по план с днешната победа. Действително, важна победа, тъй като с Ботев винаги играем трудно. Видяхте, че и днес стана изключително труден матч за нас, така че всички сме доволни от успеха. През седмицата се чуха много нападки от ръководството на ЦСКА, че Лудогорец урежда мачове, плаща на съдии. Как влияе това на вашия отбор и как влияе на съдиите? Влияе ли всъщност? Няма да коментирам този въпрос. Тоест, ще коментираме, когато му дойде времето. Така ще ви отговоря. Нашата политика винаги е била такава, когато имаш някакъв проблем в клуба, в отбора, концентрираш се върху проблема, за да го решиш. Минали сме през много изпитания през годините, но винаги сме търсили причината главно в нас. Когато един човек започне да търси причините извън себе си, тогава вече нещата отиват в съвсем друга посока. Аз игра с публиката няма да правя. Винаги през годините сме намирали рационални решения, защото сме разсъждавали прагматично, гледали сме си в собствения двор и нещата са се получавали. Съветвам всички колеги да постъпват по същия начин, но това си е тяхна работа. Винаги могат да се намерят външни фактори, с които да се оправдаеш за непостигнати цели. Благодаря. И успех на Ботев на полуфинала.